И така, продължаваме с политическите теми. Както обичам да казвам всеки път, стъпваме на терена заедно с политолога този път Цветанка Андреева и колегата журналист, водещ на Контракоментар Асен Генов. Здравейте и добре дошли на вас. Добър ден. Здравейте. Сега, преди да започнем с разговорите, третия мандат, общо взето, ясно ни е, че едва ли ще породи редовен кабинет. Ви предлагам да чуем какво казаха преди минути част от политическите формации в кулоарите на парламента. Редовните заподозрени с усмивка и без укор го казвам, но е факт, лидера на ГЕРБ Бойко Борисов говори пред журналисти почти всеки ден. Делян Пеевски, който е съпредседател на ДПС, също е говорил. Представители на Има такъв народ и на БСП също. Малко по-дълги са изявленията, които така са изрязали колегите, но пък може би е добре да ги чуем в тази им цяло, за да влезем с още повече материал за обсъждане в разговора, така че да ги чуем. Колеги, имахме председателски съвет втори. Вчера имаше един, който е стандартен. За втори път не мога да се разбереме. Днес на този председателски съвет от всички парламентарни групи се казаха изключително належащи закони и проблеми, които трябва да реши това народно събрание. Има проблеми с 6-ти блок на АЕЦ Козлодой, което са сериозни предизвикателства. Има един куп други закони, които могат да бъдат приети или не приети от народно събрание, но са належащи. И в същото време 4 от парламентарните групи искат да излезем от ваканция. Едните едва ли не искат да излезем още от началото на август, от 2. Други искат от 9 август. Значи ДПС нямаха нищо против да излезем на 2 август. Смениха след това концепцията за 9 август. Възраждане нямат нищо против да се излезе на 9 август. Забележете, иначе разправят колко много работа трябва да се свърши. После решиха да ходят на 16 август. Продължаваме промяната, които промениха Конституцията на Народното събрание да работи постоянно, за да контролира служебните кабинети. А в момента имаме служебни кабинети, за които те твърдят, че на ДПС и ГЕРБ и не ги понасят и са много вредни министри. Същевременно искат да излязат ваканция на 16 август, а 15 минути преди това обясняха колко належащи неща трябва да се приемат. Предложението нашето и на БСП е да работиме целия август поне. Защото като дойде септември, ако има избори, което е много вероятно, ако третия мандат не се получи, ако се получи, няма проблем. Но ако не се получи третия мандат, тогава ще искат и септември да излязат в предизборна кампания, въпреки че според Конституция трябва да се работи и тогава. И в момента имате едно родно събрание, което месец и половина реално нищо не прави, тъй като ГЕРБ бавеха вкарването на комисиите, за да започне парламента да работи по закони. Сега вече имаме комисии и понеже комисии може да почнат и да работят, има 60 и не знам колко законопроекта внесени, искат да прекратят Народното събрание и 2 месеца депутатите се развяват. Иници се направи най-вероятно за море резервации, взели са си билети, за разлика от българите едва ли ще ходят на арапя. А ще отидат някъде на по-луксозни местенца. И след това и септември иска да се разкарват и да се появиме тук изборите от октомври. Представете си каква ваканция си правят за нищо. Мнението на БСП е да се видят най-важните законопроекти и спрямо тях дали трябва или не трябва да излиза парламентът в почивка. За нас от ключово значение е първо райският газ да се приеме този закон за забрана за продажба на физически лица. При продажба заведения да се затварят заведенията. Не може да се тровят децата и ние да се правим на разсеяни, че нищо не се случва. Един от законопроектите. Вторият законопроект е свързано с ядрената енергетика. Има проблем с 6-ти блок на АЕЦ Козлодуй. Заедно с това нещо има вече становища на специалисти, че би могло да се ползва оборудването от Белене. Няма защо отново да го бавим този въпрос. Трябва да се случи някакъв сериозен проблем ли с АЕЦ Козлодуй, че едва тогава парламентът да вземе нужните решения и нужните мерки. Поставихме го преди няколко седмици. Въпросът като цяло за ядрената енергетика и господин Стойнев, и аз, и цялата парламентарна група сме го повдигали не един или два пъти. Тоест това е другата тема, която трябва да се говори. Законът за доброволчеството. Виждате какви пожари не сполетяха, още не са отминали. Този законопроект отлежава и никой не иска да го приеме. Тоест, виждането на БСП е следното. Да се видят най-важните законопроекти и спрямо тях трябва или не трябва да излиза парламента в почивка и ако трябва, от кога. Но категорично против това да бъде в началото на месеца. То на практика не работи. Работи ли според вас? Какво произвежда? А защо не работи? Защото всички само се карат тук, както виждате. Затова е време да вървим на избори. Надявам се понеделник да си изпълни Конституцията
мистър Кеш да даде третия мандат, която и партия да го вземе, да не го държи, защото чувам, че си имали някакви планове двете партии, които има шанс уж да го взимат, да въртат тук някакви номера. Трябва да го върнат, но за това няма и да върнем на избори. Чисто формално, до 9 август ще работи парламент, както се днес, като говорихме до 9 или 16, утре ще го решим. И в религията е казано, деня е за работа, нощта е за почивка. Аз вчера съм имал 5 посланника, един проговарящ за Европа, външна комисия. Когато човек иска да си гледа работата, може да си я гледа. Този парламент, вече става месец и половина, не произвежда нищо, освен да ползва безплатната ви възможност да се изявява по медиите. И нищо няма и да произведе повече. Защото от сутринта се занимавам с безводието по Дели Ормал. Водопровода от Русе през Разград, Търговище, Шумен и още 4-5 по-малки града не се прави. Някъде стигна до Лозница по мое време, ако си спомня. Язовирите са на 50% пълни, 30% е тиня. Сиреч, ние продължаваме да използваме парламента за декларации, за обиди, за разделение, а не за нещо градивно. Ако има нещо, което да се направи, спешно да го направим. Но да се имитира работа, каквато имитираме вече месец и половина, само за да се ползва безплатната медийна реклама и време, и се вижда грешно. И така, в общи линии голяма драма се разиграва за ваканцията на депутатите. От едната страна се смята, че депутатите им се отпочива, искат да имат ваканция, да отидат и та на море. От другата страна обаче, другите са на мнение, че това присъствие в парламента може да се използва за трупане на политически дивиденти в една неформална кампания, която също е възможно да се разрази в парламента. И все така обаче, драмата си продължава, сякаш това е най-важният въпрос. За изненада, може би, на дамите и господата народни представители, парламентът е най-висшият политически орган в страната. И то е място за политически изяви, то е място за политическа реч от трибуната, то е място за политически действия, когато гласуваш там за, против, въздържал се. И в този смисъл, за каква ваканция става дума, когато очевидно сегашното състояние на политическия живот в страната е в резултат именно на, ако не бездействието, то поне политическата безидейност и безсилие на тези, които изпращаме регулярно, периодично през няколко месеца в парламента с надеждата, действайки по един и същи начин, да продуцираме различен резултат. Една ваканция в момента такава, за каквато става дума, от 15 август, да речем, до началото на септември, пък после влизаме в предизборна кампания. И пак струми и още се до края да, на октомври. Да, струми се наистина ще засили отвращението на хората към този процес, а това не трябва да бъде допускано и аз съм твърдо убеден, че наистина имат по-важни неща да вършат от това да гледаме снимки и селфите от плажовете. Съгласна съм с Асен. Имам обаче един въпрос в главата си, ще го споделя сега тук към вас, ще го задам, госпожа Андреева. Ако останат обаче и продължат да работят, в състояние ли е този парламент да приема закони и да върши работа? То това е всъщност. Точно това е и ключовия въпрос. Нека да останат. За мен, нека да преди всичко да кажа, че в сферата на популизма да смятаме, че те нямат право да почиват. Наистина имат право да почиват, защото самите политици също се напрягат. Тези от избори в избори и кампания изтощават изключително много. И нещо друго. Между другото, парламента може да бъде свикан, ако се случи нещо важно, по преценка, веднага. Той не се разпуска, те просто излизат във ваканция. Но наистина големия въпрос е и това, което каза Певски, аз съм съгласна. Проблемът е, че не работи този парламент. Той не може да състави никакви мнозинства. Какви закони ще минат, след като няма концепция за законодателно мнозинство в този парламент? И то се видя през опитите да бъдат съставени какви ли не правителства. Така че аз не смятам, че в парламента може да се роди
такъв тип мнозинство и контрамнозинство, в което да бъдат приети, обсъдени на първо и второ четене най-добрите закони. Чудя се и още нещо. Не може ли пък това обединение, за което заговориха вчера, но в следващия парламент, да започне да се случва именно в този отрязък от време, планиран за лятна ваканция, оставайки на работа, не излизайки във ваканция. Тоест това обединение да го видим предварително с приемането на закони. Щом са готови и виждат обединение за следващ парламент. Аз ще върна пак крачка назад и ще отговоря и на вашия въпрос. Държавата, де-факто, когато нямаме редовно избран кабинет с ясна перспектива, управленска и времева, до кога поне евентуално би просъществувал, аз бих казал е блокирана, защото институциите, това, което се случва в външно министерство, струва ми се е показателно, институциите, знаем субординацията, нали? Всеки подчинен чака нагоре началството да види как ще реагира, на къде, образно казано, може би не съвсем коректно, на къде ще задуха вятъра. И в този смисъл ваканция на фона на това, че наистина държавата се нуждае от управление, ми изглежда на мен нелепо. Аз не казвам да им отнемем правото да почиват. На някои избиратели цинично, сигурно ще. Вероятно ще им прозвучи цинично. Да, аз не казвам да им отнемем правото да почиват, но почиваш, кога си свършил работа и си се уморил от нещо. А от едно-две събирания в парламента в седмицата, нали, пленарна зала и така нататък, едва ли чак така преумора е настанала от тях самите. И сега на въпроса дали е възможно обединение. Ако такова обединение беше възможно около някаква цел на някаква политическа конфигурация, не говоря за някакво пълно единодушие, нали, това са такива социалистически утопии, които са далеч от моите политически възгледи. Но ако да речем, че е възможно да се формира някакво мнозинство, ние щяхме да го видим по време на първия и втория мандат. Сега третия мандат, там са четири партии, при които би могъл да попадне, нали, да не ги въпреки това, нека ги повторим, Възраждане, Има такъв народ, БСП и ДПС, вероятно ДПС-Пеевски. Коя от тези фракции има потенциала да събере около себе си нещо перспективно, така че да приемем, че би могло една година, да речем цялата 25-та година, да функционира нормален кабинет. И за да илюстрирам пък колко е важно това и в глобален контекст, ето, отново, в Европа вече се говори за формиране на Европейския съюз, следваща Европейска комисия, говори се за еврокомисари, говори се за върховен комисар по отбраната. Това са неща, с които трябва да се занимава включително и Министерски съвет, включително и едно редовно избрано правителство. Едно щогода устойчиво мнозинство в парламента, което да подкрепя евентуална кандидатура за български еврокомисар, а не да получим това, което остане и да се опитаме да го продадем после на публиката, на зрителите, като едва ли не най-важният ресор в Европейската комисия. Това са все неща, за които дамите и господата в парламента би трябвало да мислят, би трябвало да говорят. И е тъжно, когато Пеевски е най-активният говорител на парламентаризма в България. Тъжно и да не кажа по-силна дума, но най-малкото неприемливо. Госпожо Андреева, вашето мнение по отношение на третия мандат, тъй като господин Генов мина през тази процедура, защото тя на практика в момента я гледаме единствено като процедура по член 99 от Конституцията, през която неминуемо ще се мине, но и според вас ли няма процент шанс за излизане на нещо като редовен кабинет? Не, няма. Той чисто математически, според мен, няма такъв даже шанс. Да оставим математиката, даже да погледнем на третия мандат като опит да се избистри политическата криза, да се състави тип мнозинство. Защото и първия мандат се тества тип мнозинство, и втория. Първия беше проевропейско правителство, подкрепете ни правителство на мнозинството. Втория имаше философията антипеевски, опита се да бъде някакво прокорупционно мнозинство, катастрофираха. Разбира се, намесиха се Демократична България и то като мандатоносители в конфликта в ДПС, взеха страна там, от което съвсем катастрофира тяхната философия за мандата, докато при третия мандат дори няма и никаква концепция какво може да сплоти евентуално мнозинство в парламента. И това, с което съм съгласна с Асен, е, че всичко опира наистина до наличието на някакво мнозинство в парламент. В миналия парламент имахме конституционно мнозинство. Имаше много ясна идея за евроатлантизма. И мисля, че това е единствения път. Тестваха се, пак казвам, антикорупционно мнозинство. Това е единствената формула и в следващия кабинет да се състави правителство и то голямо мнозинство. Ако искат да има реформа, ако искат всички участници, които твърдат, че са проевропейски, проевроатлантически ориентирани, че избирателите им са такива,
трябва да намерят формулата за новото си обединение в следващия парламент. Не преиграха ли политиците с този евроатлантизъм, искам да попитам аз обаче? Не, според мен това е единствената работеща формула за съставане на парламентарно мнозинство и правителство в държавата. Вижте какъв е, извинявайте, прекъсвам ви, но вижте какъв е сблъсъка, който буди обществената емоция. Сблъсъка между президента Радев за назначението на Николай Ненчев в Украйна. Това е чисто концептуален сблъсък между визията за България проевропейски, проатлантически ориентирана, в която демокрацията и свободата са най-важни, и онази визия на България на президента Радев, която изключва възможността политици като Даниел Митов, Николай Ненчев с откровенни проевропейски позиции да заемат ключови постове в държавата. Разбрах ви тезата. Така че това буди енергията, обществената енергия. Да. Знаете ли защо питам дали не преиграха с евроатлантизма? Защото си мисля, че на фона на тази избирателна активност и колко пъти чухме думичката евроатлантици, евроатлантическа ориентация и така нататък от всички политици. Последно изключително много чувахме тази дума от Делян Пеевски като съпредседател на ДПС. И се питам дали тази тема именно заради това повтаряне постоянно не отиде в периферията на ритъма, образно казано, от избирателя. Не се ли интересува сега избирателя от това как живее, какво иска? Дали не сме в една капсула тук, дори ние, пак когато разсъждаваме в тази посока? В парламента, между другото. От какво се вълнуват хората? Не в София. Това, което е важно другите по темата за така наречения евроатлантизъм... Не казвам, че не е важно. Да. И свръхопотребата на това сложно словосъчетание в политическия живот у нас, всъщност, наистина струва ми се неспособността, не бих казал безсилието, неспособността, а може би и нежеланието на политиците да разгънат този термин евроатлантизъм на малко по-прости, сложно съставни елемента. Какво значи европейската перспектива за България? Европейската перспектива за България означава не на третия или четвъртия ден, след като по 3-4 часа български граждани са чакали на границата за Гърция да преминат, да отидат на почивка, няма такива опашки. А това означава пълна реализация на европейската перспектива пред България, а именно влизане в пространство Шенген. Европейската перспектива пред България означава също така и повишаване на финансовата ни сигурност, когато България влезе в еврозоната. Това ще повлияе със сигурност в положителна посока и върху благосъстоянието на хората, защото вече ще говорим за заплати, са измерими с европейските заплати. Това е въпрос и на националната сигурност. Защо не го обясняват по този? Не говорят така политиците? Вижте, става въпрос. Идея нямам защо. Всичко това искам да го облека и в ценности, защото най-голямата критика срещу евроатлантическата концепция в реалната българска политика е, че това било изпразнено от смисъл. Защото не се обяснява, може би? Да, не го обясняват явно. Основната ценност е свободата, пак казвам, и демокрацията. Нали, мира, който проповядва Радев, който се среща с Орбан и с Вучищ, това е мир, който е без свобода и демокрация. Това е мир в затвор, мир в тоталитаризъм. Свободата и демокрацията са основни ценности и те се гарантират от геополитическата ориентация на държавата ни. И тук евроатлантиците не трябва да се карат, защото ако загубят посоката на тази държава, то корупцията ще е последния проблем, защото в авторитарните режими корупцията е единствения механизъм за управление на властта. Така че първо да гарантират даже с Пеевски да се седнат и да направят онова мнозинство, което работеше в предишния парламент. И тогава вече могат да правят всякакви реформи. Ако се откажат от евроатлантическата кауза, нито една реформа не е възможна. За да довърша, може би, своя опит за кратък анализ на ситуацията на термина евроатлантизъм. Атлантическата перспектива за България ние можем да си я обясним и през това, което се случва наистина в момента с нашия все още отсъстващ вече колко, повече от 2 години, 28 месеца, мисля, че нямаме посланник в Украйна, в украинска столица, в Киев. Сега, за мен тук има няколко групи аргументи. Едната е предходния кандидат, който е бил номиниран и до неговото финално назначение не се е стигнало. Има различни аргументи, защо това не е станало. Различни. Можем да навлезем и в тази посока, ако времето позволява. Другата група аргументи са на президентството, че госпожа Габриел не е довършила процедурата, че всичко е било готово и е трябвало едва ли не въпросното писмо да бъде изпратено за подписване и, нали, господин Танев да събира куфара и да заминава за Киев. Третата перспектива, това е, разбира се, перспективата от гледна точка на бившия военен министър господин Ненчев.
За мен е абсолютно несъстоятелен аргумента военен министър да не е квалифициран за това да изпълнява длъжността посланик в страна, в която в момента е във война и която за нас е стратегически важен партньор по ред причини, ако щете дори най-циничният аргумент, че предстои след военното възстановяване на Украина. Това първо. Второ, да припомним факта, че бившият върховен, как се казва, бившият командир на украинската армия, Залужни, замина посланик в Лондон. Означава ли това, че... Нали... И третата гледна точка, разбира се, това е дипломатическия скандал. Отзвукът от нашия тук вътрешен каламбур, който се случва около назначаването на посланик, как това отеква в Киев, как това отеква в Украина. Ние за сега нямаме ясна и пълна картина какво там се случва, но целият този сюжет показва едно нещо. Нашата дипломатическа служба има много сериозна нужда от модернизация. Модернизация по отношение на кадровата политика. Ако приемем, че наистина господин Ненчев е минал през кариерна комисия, която го одобрила и всъщност Главчев... Това беше качено само на сайта. Единствено, да, значи 100% достоверно. И Главчев само единствено е подписал указа, нали, не указа, подписал решението на кариерната комисия. Оттам нататък пък въпросът е, самият господин Главчев, той ли управлява външно министерство или външно министерство го управлява него? Двама бивши министри на президента в момента са на много висока позиция в самото външно министерство. Единият е заместник министър, другият е постоянен секретар на външно министерство. Наистина ли няма координация между външно министерство и президентството? Наистина ли? Това са все въпроси, които са свързани с качеството на политическия живот у нас. И ние трябва да задаваме тези въпроси и да настояваме да получим отговор и от президентството, и от външно министерство, където в момента нещата са две в едно. Нали? Премиер и външен министър са една и съща личност. А той самия, струва ми се, справя неубедително. Самия той използва термините неправилно. Временно изпълняващ длъжността, временен посланник и така нататък. То е ясно там с каква функция точно евентуално би заминал господин Ненчев. Така че, уви, нещата не изглеждат никак добре от другата страна на обективите, когато седнем пред телевизорите да гледаме новините. Безспорно е не, така. Вижте, прочита изцяло политически сблъсък. Според мен конфликта не е институционален, защото от години е ясно, че президента Радев няма да подпише никакъв указ, който Евроатлантик отива посланник. Неговата мисия в случая наистина в Украина да не отиде човек, който не е лоялен към неговото виждане. Неговото виждане, и то стана ясно, вижте, това, че той отсъстваше от срещата на НАТО, която се проведе в София, и отиде да посети Орбан, е ясна позиция в войната, която се води в Украина. Там е необходимо да отиде Евроатлантик. И в този смисъл това правителство свърши работата, която е в национален интерес на държавата. Иначе политическият сблъсък между политика Ненчев и политика Радев датира от много години. Да. С битката за F-16, с дело, в което президента Радев беше свидетел срещу Николай Ненчев, който се мъчеше да откъсне нашият от военно-промишления комплекс. Така че той има наслагвания история. Моля ви само да затворим тази тема и този въпрос, за да завършим разговора с това, което казахте вие, госпожа Андреева. Евроатлантиците покрай евроатлантизма го споделихте, дори начало с Пеевски, да се съберат, да се обединят, да направят коалиция и да има един редовен кабинет. Аз обаче питам, възможно ли е това, след като видяхме един такъв редовен кабинет, видяхме неосъществената ротация, а веднага след неосъществяването на тази ротация, същите тези хора започнаха взаимно да се обвиняват в корупция и изглеждат като не просто политически врагове, изглеждат като хора, които няма как да се колаборират отново заедно. Ами, две неща. Първо, хората категорично сформират такова мнозинство. Лекторатът за пореден 7-8 път сформира такова мнозинство в парламента. Преобладаващата част са проевропейско ориентирани партии. На това трябва да стъпат. Това е единствено смислената основа за държавата. Да направят проевропейско правителство. С тези хора може ли обаче? И тук добавям и доклада от Европа за върховенството на закона. Ако искат да направят реформи, това е мнозинството, което целият този кръг няма ли да изпадне тогава съпредседателя на ДПС Делян Пеевски, който е в списъка Магнитски, ако говорим за... Не, защото всъщност не Доган беше този, който... А Доган за
говори пък как се отнемат бизнеси. Да, но вижте, тук това е. Изплува зад конфликтите в ДПС, конфликтите с ДПС, с Делян Пеевски, изплуват икономическите интереси. Всъщност се бият едни олигарси. И в този смисъл, възможно тогава, ли е такава да, олигарсите коалиция? Нямат много евроатлантически ценности. За тях не е важно геополитическия курс на държавата след 10 години. За тях е важно да консумират властта от държавата тук, сега и веднага. Но ако ние като експерти, като граждани милеем за тая държава, наистина ще настояваме за проевропейско правителство. В противен случай политиците почват да се сипват всички шансове на държавата и това ще опрее в икономиката, защото за да не бъдеме приети в еврозоната на време, това е само защото политиците не се справиха, а не икономиката. Господин Генов, вашите финални думи по този въпрос. Възможно ли е тази коалиция и на фона, пак казвам, на това буксуване в правораздавателната реформа и това, което пише за пореден път в доклада за върховенството на закона у нас? Доклада Европейския доклад за България, той има и друг един много съществен елемент. След едно-две изречения ще го подчертая и него. Дали е възможно такова обединение, не знам. По-скоро струва ми се необходим наистина адекватен и здрав политически проби в парламента, не популистски, който ни обяснява колко лошо живеем, защото това не е така. Ние живеем добре, живеем по-добре, отколкото сме живяли преди 30 години, благодарение на Европейския съюз, а не благодарение на нашите политици. Дори бих казал, въпреки политиците у нас, които доминиращо управляваха. И едно просто потвърждение на това е факта, че можехме да сме в еврозоната преди много-много време. Три мандата Борисов имаше да направи това нещо, но не го направи. Можехме да сме в Шенген, очаквахме го да бодиса унази барака прословута, нали, на границата. Сега за доклада на европейския, по отношение на България, акцента в корупции, за корупцията, разбира се, и за липса на правосъдие срещу корупция на високите етажи на властта е важен, но там е един друг съществен елемент за продължаващата концентрация в медиите, в сферата на медиите, телекомите, които притежават телевизии. Това също е съществен елемент от този доклад, защото медиите отразяват политическия живот и ние го предаваме на тези, които ни гледат, слушат и четат. И това е съществено и важно, но за мен от този доклад по-важният въпрос е да спрем да бъдем негови читатели и да видим какво ще последва от тук нататък. А за да последва нещо от тук нататък, трябва да има конкретно парламентарно действие, законодателно действие или действие, свързано с управлението на държавата. Иначе казано, парламента да работи. Парламента да работи, Министерски съвет да работи, правосъдна система да работи. Иначе сме просто читатели година след година на един и същи доклад и коментираме един и същи теми. Дежавю, между другото, с Момчил и Джоф си говорихме, извинявайте, че ви прекъсвам, кореспондент на Клуб Зет в Брюксел, и това се смяхме. Казвам, момче, на мен ми звучи като дежавю, като някакви клишета, които повтарям, и той ми каза така. Аз умишлено си поставих за цел да не гледам дописката си от миналата година, за да не е копипейстнато, защото вече имам чувство, че копипействам. Не е съвсем така. Вижте, доклада отчита косвено постигнатите успехи точно на това мнозинство, за което говори в миналия парламент. Включително, нали, реформите, включително отнемането на част от президентските права за служебна власт, които са част от миналите реформи. Така че не е... Виждате и нещо позитивно. Виждам развитие. Може би все пак да от своя страна да разсея едно съмнение. Нямам нито грам, нито йота увереност и липса на съмнение по отношение на това, че е невъзможен евроатлантизма с Пеевски начело. Пеевски е всичко друго, но не е лицето на евроатлантизма в България. Неговата работа е много по... Неговото място, бих казал, е много по-различно. Не искам да влизам в правни категории, но категорично той дори не е и за парламента. В този смисъл евроатлантизма на България, в смисъл на това, което обсъждахме в момента в това студио, със сигурност минава и пътя минава извън всякакво присъствие на Пеевски, подобни на него и механизмите, които той символизира в българската политика. Но това са наши оценки. Нека съда да реши кой се сподели, кой пачки. Мен ни доде до гуша от тия конвенти, които действат и непрекъснато. Цялата критика срещу Пеевски, всъщност той казва, аз ще изнеса данни пък срещу вас. И виждате ли докъде се стига? Стига се до парламент, който действа като конвент, в който работят единствено комисии, които се хапат взаимно. Най-малкото неговият език,
политически, така финално, наречен политически език е езикът, който не е езика на европейската политика, не е езика не, на... И там с пуделите, с пачките и това не беше европейския език. Нали? Така че, когато работеха консолидирано като мнозинство и произвеждаха продукт, бяха да полезни. Да се съгласим, че не можем да се съгласим около това, че европейският път на България и атлантическата перспектива пред България по отношение на сигурността, според мен не включва Пеевски като основен двигател и фактор. Според вас? Според мен е ролята на ДПС като про-евроатлантическа формация доказано и доказано работеше в миналия парламент. Съгласявам се с това. Те първа ще видим, обаче аз пък да кажа дали това нещо можем да го наблюдаваме за втори път. Тоест, същата добро тази дежа конфигурация. Аз съм със своите скептични така нагласи по темата. Но те първо ще видим. Ще видим и разбира се какво ще се случи на изборите. Освен това, процесите в ДПС също не са финализирани, по мое мнение. Те първо ще видим какво ще се случва. Говори се вече кой държи партийния печат и така нататък. Кой ще реди листите, кой ще ги одобрява. Изобщо, доста сериозни предизвикателства има не само между другото в ДПС. Да. БСП, ГЕРБ изглеждат по-консолидирани, но пък също изгубиха гласове на ДПС. Росенец или ДПС е хотел Берлин в София. Никой от двете ще се яви на изборите. Това първо ще видим. Благодаря ви още веднъж за този разговор. Реклама, уважаеми зрители. Продължаваме напред до 11.